Здравейте, уважаеми госпожи и господа! Това е другарката Кристина ли? Христина ли е? Кристина е Патрашкова. Самата Патрашкова, а нейн събеседник, конечно, е кой? Бойко Борисов. Бойко Борисов взел напоследък, моля ви се, да се модернизира и циркулира по медиите. Бойко е голема работа. Чакай, сега ги дават и двамата в момента. Ето Бойко тук седи, като престолонаследник на Джамахирия. Същия. Вижте колко е важен. Нали? Хайде ще го оставим на стоп кадър. Сега, аз много пъти казвах и сега ще повторя. Взех малко да се изразявам като президента Петър Първанов. Той казва, няма да се уморя да повтарям. Аз пък ще кажа, Бойко Борисов заслужава титлата цар на краденето и на лъжите и император на наглостта. Погледнете го колко е нагъл и важен. Сега, той е бита карта отдавна. Обаче го крепи кой? Го крепи мафията и руснаците казаха, нашия човек в България е Бойко Борисов. Не Копейкин, не Лучиндолски, не, как беше оня бе, Тапанар, той не е Тъпден, мошенник, оня мошенник на така наречения Волен Сидеров, товарищ Волен Сидеровски и прочее. Даже Ахмед Доган се оказа, че не е човека на руснаците, а Бойко Борисов е, разбира се Пеевски, който наследи Доган. Сигури той е така. Обаче пък е много, как да кажа, Пеевски е като слон в стъкларски магазин или като глиган, див глиган, необязден. Докато Бойко се ушлайфа. Защото той, всъщност Бойко е един шоумен. Той е като Слави Очиндовски, но в друга област. Чалга политиката, така наречената чалга политика, аз така съм я нарекал. Всъщност това е менте политика. Даже по-добре е чалга-менте политиката. Значи да сложиме и султан на чалга-менте политиката е Бойко Борисов. Освен император на наглостта и цар на краденето и на лъженето. Благодаря за вниманието.